Брат, тук има 15 отбора, къде избягаха. Опа, на покрива е там. Видя, ма стрелят ме. Да, те ме убиха, прият. Тир 7 на 11. Бате, пистиш. Не, много са бързани. 36 бате. 32. Да, бе, брат, той ни мисляш шотове, брат. Да, той то наистина не мисля. 2 пъти по 30 му вкарах. Да, тия 4, брат, стига. Те тук, брат, какви сте работи, човек. Стига. Първия шот, който ми вкарва, всеки един след това, брат, не, направо няма право. Бай си майката, брат. Сте тъпотия, човек, да, от тук. Те нямат един пропуск хората, брат, какво става?